Тук сме направили едни 55 литра горе-долу белгийска биричка и сме обезопасили както трябва, но проблема е, че този кек побира, да кажем 60, съответно при бурна ферментация биричката може да тръгне да излиза, течността да излиза и може да се случи ето това нещо. Затова е много важно винаги да сте сигурни, че бирата има къде да излезе. Може да използвате по-голям контейнер, но в най-добрия случай или не правете толкова бира и оставете около 30% обем свободен в ферментатора, за да няма нужда да в момента това е изгубено количество бира, или си вземете по-голям ферментатор. Но винаги това първоначално е пълнено с санитайзер, който ние ползваме, хранителен санитайзер ChemiPro. В нашия случай е малко излезнал и няма сигурно останалото. Това нещо сега ще го почистим, ще го заменим и няма проблем. Изгубили сме малко бира. Но в началото е много важно на кега да слагате ето такива неща, които пак спълнат санитайзърче, така че да не може нищо да влиза в бирата, но когато дрожжите ядат, да има къде да излиза. Залагам сега да чистя и винаги бъдете сигурни, че бирата има къде да излезне, иначе после се газира, ферментацията може да не тръгне добре и много други неща, които да се случат.